Laki šumirica. Ама, не може да излезе за глави со. Не може глупи кот. Со дафо за глави. Слепки дой слепил, сега фичо слепилки дой. Айде, айде! Ама още друго за 50 денара. Чекай публика. Айде, Айде. Газ, айде. Айде, ютуб е вече на разполагане. Бай, заглави тем. Айде, бе. Чек. Какво заглави? Погледнете гумата само. Пола е вокалта. Не пали, Лаки. Нека да запад. Нема наспа. Абе, само колко години, теле. Не. Сега ще фане. Върти напред. Айде. Айде малко, айде. Чапай го малко. Не го преки нас. Право, Жозо. Сега право нагизни го сгоре. Сваки ще коти го. Аз умре. Виж ми соприя, аз не го помня. Айде, бе. Где си носи го? Сам съм го. Айде, бе, Лаки, бе. Ако трябва 150 ги давам вечера, но няма да улезем от това. Ай, малко, Лаки, етика, с опатките малко, ай. Не спочваш с опатките. Браво, айде. Давай с ним. Така с опатките, браво, не така, не върти. Айде, с опатките малко, бе. Така. Ге. Ушеднъж ще гледаш, ушеднъж. Лели, гумите ги запали, ей. Полека, гумите ги запали. Айде, седи малко. Айде, там ли ще ме слуши, де?